Горделивият гарван. Имало едно време ято гарвани, които живеели в мангова горичка. Един ден царяло голямо вълнение, тъй като господин Кол заминавал на почивка и се сбогувал с приятелите си. Ето от моя специален пай с манго. Еха, благодаря, госпожо Коинг. Вземи тази купчина клонки и борова смола. Никога не се знае кога ще ти се наложи да си свиеш гнездо. Благодаря ти, Колтън. Ще ми липсваш. Всички ще ми липсвате. След като прибрал всички подаръци от приятелите си, господин Кол отлетял. Той летял над планини и реки и през села и градове. За първи път виждал света. Един ден чул грамотевици и светкавици, защото щяло да завали. Затова бързо се подслонил на едно дърво. Май трябва да остана тук тази вечер. Не е добра идея да летя под дъжда. Докато се намествал на дървото, господин Кол чул странен звук. Той бързо надникнал над клоните, за да види откъде идва звукът. Ще вали дъжд! Ура! Какви са тези същества? Той лети? Това птици ли са? Толкова са красиви! Господин Кол за първи път виждал пауни и не можел да повярва колко са красиви. Той сравнил черното си оперение с техни големи и пъстри пера. Изведнъж вече не му харесвало да е гарван. Вижте ме колко съм черен и грозен! Искам да съм като тях! Те са толкова красиви! Господин Кол гледал пауните ден и нощ. Мислил само за това как да се превърне в паун. Но как да стане? Той започнал да яде горски плодове и да танцува като тях и един ден му хрумнала идея. Какво красиво пауново перо! От този ден господин Кол започнал да събира паднали паунови пера и когато събрал достатъчно, взел боровата смола, която му дал господин Колтън и залепил перата на опашката си. Вече се превърнах в паун. А и после. Време е да се връщам у дома. Юху! Като си мислел, че вече е паун, господин Кол се върнал у дома. Госпожа Коинг видяла господин Кол, повикала другите гарвани и скоро всички се събрали край гнездото му. Добре дошъл отново, господин Кол. Как мина почивката ти? Много ни липсваше. Мина добре, благодаря. Но вече не съм грозен гарван, а се превърнах красив паун. Но ти също си гарван. Как може да наричаш гарваните грозни? Донесох ти от моя пай с манго. Благодаря ти, но тъй като вече съм паун, ще ям само горски плодове. На гарваните не им харесало поведението на господин Кол. Те решили да го оставят, но той пак не си взел поука. Един ден гарванът взел решение. Тези грозни гарвани, защо трябва да стоя при тях? Моето място е при пауните. И така господин Кол отишъл при пауните. Тъй като вече съм паун, реших да остана при вас. Пауните се посъветвали помежду си и позволили на странния паун да остане. Но на първия ден завалял дъжд и пауновите пера на господин Кол опадали. О, ти не си паун! Естествено, че съм паун. Храня се като вас, живея с вас. Даже имам ярки пъстри пера като вас. Имаш пера като нас? Ти си гарван! Не, аз не.
Твоите катрана на черни парата правят много красив. Какво? Пауните се възхищавали на красивите черни пера на Гарвана. Той не можел да повярва. Парата ти са толкова красиви. И нещо повече, с тях ти летиш високо в небето. Нашите пера са дълги, затова можем да летим само ниско. Бихме искали да докоснем небето като те. А ти изостави прекрасното си семейство и приятелите си и дойде тук само за да станеш паун. Срамота! Върни се у дома! Бъди щастлив такъв, какъвто си! Накрая господин Кол осъзнал глупостта си и се прибрал у дома. Здравейте, госпожо Коинг! Знам, че ми се сърдите и аз си го заслужавам. Опитах се да бъда нещо, което не съм и така загубих семейството и приятелите си. Моля те, прости ми. Искаш ли от моя пайс манго? Разбира се, омръзна ми. Да ям постоянно горски плодове. Извинявам се на всички. Аз съм Гарван и колкото и пера да си залепя, ще си остана Гарван. Добре дошъл отново. Като се обличаме като някого, имитираме храненето му и живеем като него, ние не се превръщаме в него. Най-добре е да сме щастливи такива, каквито сме, защото независимо кои сме, ние сме специални и по-добри от другите по свой начин.